Чакай. И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм ProGaming BG и до мене е... Water Gaming BG. И здравейте, и аз казвам здравейте. Той снима и аз снимам. Един до друг сме и двамата. Да. Да, ти правиш свет, нали? Да, бе. Малко съм поинстинал. И аз. Хренов. Урода ще се казва ютубъри. Нали? Да, човек. Ютубърс. Като направим 100 клипа ли ще имаме около милиарди абонати? Не знам. И аз. Ма ти имаш 7. За сега няма да... Такова ми няма за сега да правим код за село. Мултиплеер да дали включен. Така, да, гейм, така. Survival, супер. Ама кода трябва да го скрием. Чието ще го включа. Кода трябва да го Само да е един. Не, няма да го включвам. 3. Влизай, Water Gaming BG. Вода и игри BG. Кажи, бе. Виж сега, какво означава followers? Followers, какво означава? После ще го дам. Това да се продължим поредицата. Така. Пясъкта, вода, за стъкло! Да. Чакай да кажа и го кажа 100 пъти. Що сме сега за други работи? Коста, стига ми хвърля пръст. Не ми идеш само моята пръздина, пред тебе и да ми я идеш. Да бе! Сетих се за какво говориш, ама няма да стане. Не. 32. Половин стак. Ако не стигнеш, ще продължава още 32. Но ще ги дам по тебе да ги пазваш. Зависи на колко етажа ще бъде къщата и колко ще. Първоначално ще бъде един час показ. Един етаж. Един час. То колко ще бъде клипа, бе. Тъй. Да. Да се предвижда така по час и половина. Не много 3 пъти. Кога ще 15 минути става? Аз не съм почнал да снимам. Стига, човек. Аз да го снимам. Карай. Аз това продължение не мога да снимам. Ще се снимаш другото, аз се снимам след това. Добре, не трябва да снимам. Влезай при мен. Аз съм вътре. Да, също да. Не, моля. Трябват ми още 3. Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Water Gaming BG. А до него седи ProGaming BG. Гледай колко човека наведнъж вече. Така. Хора, сега ще играем с него. Да, защото съм много по-известен. Което си е вярно. Аре, къде си, бе? Майняк. Което за Ко се гледаш краката, бе? Много грозни крака имаш. Което заради тебе. Ко се гледаш краката, бе? Гледаш нашия краката. Ко гледаш, бе? Скажа лефна. Дай знам пръста. Да, бе, не му трябва. Да ги запазиш. Ще запазя главата. Гледай как гледаш, аз къде ще намеря, бе? Тиквичка! Лаги ми буку. Колко много тиквички! Те гледай си старата версия, знаеш какво се бива на тази версия? Аз му мърдна. Аз лефна. Така, той ще лефне. В другия клип ще снимам пак двамата и ще бъде в старата версия. Така, сега, както виждате, обирам тиквичките. Той ще стигне старата версия, може да играем. И ще сложа тиквичката, за да се запази. Виж!
Направо пляга, не. Но трябва да съм с това. Така, той не може да влезе пак при мене. Да. Искам как... Малко ще е скучно, ще играем самички, ма. Сами. Чакай сега, тихо. Може ли малко тишина, за да може да си напиша с теб? Така. Конка Люкячик. Где зайчета видяхме? Баба Бекс. Бабекс. Умирам. Fuck you, bitch. Аре, помогнете ми. Добре бе, човек, може ли тихичко малко? Аз не мога да говоря от тебе. Така, ох. За да ръка по. Ох. Бре, човек, аз не мога да говоря от тебе, бе. Аз не мога да ме чуят зрителите. Значи да ми чуеш да се справя това. Да, аз съм чук. Аре бе, стани бе. Значи може го. Да не падна във водата, че да кажа мъкна. Не! Абе, човек, стига си Стига, вика, бе. отивам другия край. Те му се развих. Той малко се отрепа, че писа лицето. Благодаря. Не искам да умра. Не, помогнете ми. Човек, за тебе за тези си могат ме чуят. Успокоих се. Аз ще пускам фейскам. Пускам фейскам. Аре бе. Фейскам, точно бе. Спасих ми се живота, дами и господа. За малко да Сега ще ви видя. За малко да не изгубя най-важните неща. За това, че трябва да сме много бързи. Фейскам съм. Браво. Така. Ма зрителите няма ма видят. Ще се спра Как е? лайфа, защото той няма да бъде при мене. Така. Скоро време ние ще сложим фейскам. Да, вече си сложих. Така. Аре, бъде след тъпкон. Добре, хора, не може да ме видите сигурно. Чайте. Служайте. Чакайте. То в момента е на живо, но аз не искам да бъда на живо. Защо? Така. По-яко е да си на живо, отколкото и ти. Не. А, Човек, много ми е гадно се нещо. ще чупим дърво. Айде по-бързо го чупи това тъпо дърво, е. Где да може да си махнат тъпите пръсти от фейскама грозен. Да, си трябва да нещо. Да, и право на улица. Този клип ще бъде половин час. Да, няма. За сега. Да си няма аз съм с фейска. Просто нека продължим да играем и това е. Ще набера 10 дърво и ще се направим къща там, какво трябва да направим и Аз ще почнем правя да се двоетажна развиваме. къща в този епизод. Хора, който иска да влиза в световете ми, да пише в коментарите. Да, И който иска, ще влезне и ще играем заедно. Да, гледат. Сава, follow you. Алелуя. Абонира се за мен. Сава. Така. Благодаря ти. Се абонира за мен. Малко е тъпичък. Той. Кой е тъпичък? Ти. Ама ти. Да бе, аз затова съм поразит от тебе. Боже, нощта аз ги Какво? знам. Аз почнах по-късно от тебе, тейч. Така. Айде да видим кой ще направи най-хубава къща. О, аз не мога да се сещам с тебе. Защото не можеш, нали? Говорите за клипа, че е малко тъпичък. Лияния да ги взема, бе? Не, скосаме. Да, човек, по-добре да снимаш на живо, нали? Поради каква причина? Във втори епизод на Майнкрафт ще напиша, ще направим къща на дърво и такова. По-точно ще оцеляваме Да, и ще направим къща на дърво. Аз ще правя двоетажна къща, И- хора. Така че Задължително ме гледайте. той малко е уличък. Удари си главата току-що, нали разбрахте? И така че Не съм луд. той се побърква. Само да намерим чисто място.
да намерим чисто място. Той ме риташе до сега. Да, защото ме дразниш. И сега ще намерим чисто местенце и ще си направим къщичка, когато успеем. Направиш. Аз вече имам 18 000 дърва. Вие видяхте ми скина. Малко е тъпичък. Но сега не иска да слагам друг. Аз сложих. За едно известно време за това го направих. Си го сложих де. Вече е 7 минути. Във втория епизод обещавам ви, ако съм забравил, ще си пусна първи епизод и ще разбера, че трябва да сменя скина задължително. И не знам, може да го направя на Неймар. Имам 30 дърва, хора, сега ще направим къщата. Да, скина ми ще бъде на Неймар Джуниор. И така че търсим, нали виждате, че търсим чисто местенце. Да, овчица! Овца! Три овце! Честито ми легло! Аре, от към има! Ой, пържолка ми даде! Там дед хора, аз нямам овце. Аре, де бягам, ай, от към и хич са и две! Аре, Аре, бе, не. Аре, от кама, няма патко с патка. Паткан. Аре, ме паткан. Аре, къде другата? Хора, сигурно ми чуете как говори. Аре, паткан. Аре, от към бе. Аре. Умря. Бързо, нямаше вари. Готов? Кондер. Леглото е готово. О, не там няма съм. Кондер, тихо, кикондер. Тук ще сложа крафтинг тейбъл, за да Кикондер. сложа леглото. Кондер, тихо. Деца дърво мога да направя? Не. Ами легло. Ще ма намериш се някак си. Така, малко е тъмничко, нищо не се вижда. Мога да се увелича. Тебе тъмно ли бе? Да. О, тук ми е още светличко. Не, че сега почваш, бе. Да, бе, вижда къде ми съм, пак почнах преди 7 минути, 9 даже. Аз почнал съм преди 12 минути. Значи за 12 минути слънцето ще ми вече влиза. Куба удря! Не! Зомбите! Помощ! Не, иска да спречи в кучите, не! Ще го убива. Помощ! Ще влезна във водата. Не, пак не ме убият. Умираш! Умираш! Не, ти в кучите, бързо! Бързо, ти в кучите! Бързо! Difficulty, не difficulty. Айде, бе, побързо. Умираш! Не! Мълкни малко и ти, бе, остани, затвори твоята. Аре, бе! Где са се две в кучите? Гледай, с меча ще строи. Дивикори нормално. Искам да ги изключа, а как? Про, днеска си минах първи епизод на Story Mode. И не мога да правя. Така, изключваме ги зомбитата. Гадост! Къде ще се търсяйте, мече? Вау! За да ръкапа? Дай ми господа, сега трябва да търсим наново. Дами и господа, сега се снимаме на Skill Twins. Докато не се изходят. Отначало. Аре, бе. Не съм с хак. Но ако може някой да ми каже къде са тигли хак. Освен Lucky Patcher. Ай, сега ще го изтегля. Пречи ли Lucky Patcher? После. Добре. Контроли. О, да, разбрах защо. Защото приложението е с Wi-Fi. Така. Аре, бе.
Където скапано нещо е? Мултиплеер. Виж, чакай. Виж. Точно на масата. Профил. Точи така. Не. Не, господа, сега търся как Така, да се увеличи яркостта на... така, дами и господа. Явно няма да стане сега. Ето, става светло. Да, бе, става светло. Дай, господа, мисля това да бъде клипа. 16 минути не. Няма да бъде половин час. И както казах, ще сменя скина на Неймар Джуниор. И така че... Чао, ако ви е харесал клипа, дайте му палец нагоре. Ако не ви е харесал, дайте му палец надолу. И абонирайте се и коментирайте там за каквото ви казах. Това е от мене. Чао! Има така.